НАК подкаст, представен от AA Time. Тук ще чуете интересни въпроси, зададени от нас, и отговори, дадени на момента от учители и ученици на нашата гимназия. И нещо повече, всяка сряда ще прекарваме първите 5 минути от часа на класа заедно. Надяваме се да ви бъде интересно и, разбира се, сме отворени за идеи от ваша страна. Днес при нас е една много вдъхновяваща и важна за Априлска гимназия личност, госпожа Елвира Христова. Здравейте, госпожо Христова. Здравейте, момичета. Здравейте от мен. Първият ни въпрос към вас е: ако пишехте книга за живота ви като тинейджър, какво ще е последното изречение? Много труден въпрос. Всички ще са трудни, защото са на прима виста. Това е блиц интервю. Последният етап от тинейджърството. Последната стая, от която излизаш преди да стъпиш в времето за възрастните. Може би последното изречение ще бъде: живота е това, което ти се случва, докато си правиш други планове. Това със сигурност ще накара много хора да се замислят, включително и ние, които сме на прага на тази врата. Госпожо Христова, представете си, че микрофона пред вас е вълшебен и ви чуват всички ученици по света. Какво ще им кажете за вас и какво означава за вас Априлска гимназия? Априловото училище за мен е сърце. То е дълг, то е път, то е светлина, то е отговорност, то е и грижа. Едновременно е дете, едновременно с това е възрастен човек, отговорността за това училище всички трябва да знаем и да помним, че е свързана с това да го поддържаме младо. Априловото училище държим да отбелязваме, че е първо, но е хубаво да знаем какво означава първата стъпка, първото начинание и колко много заряд, емоция и енергия са заложени в първите неща. Много е трудно най-старото и най-първото да се държи младо и мечтаещо. Това е наистина много вдъхновяващо. Благодарим ви, госпожо Христова. Тази седмица въпросът ни към вас е: каква е истината, която често се опитваме да скрием от себе си? Ако желаете да споделите отговора с нас, може да ни намерите. Ако искате, може да споделите отговора и с вашия клас. Благодарим и на вас, слушатели, за вниманието. Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.